Какво си мисли в момента той за теб? Какви са неговите мисли? Без значение дали общувате или не. Дали връзката ви продължава или е прекратила. Той определено мисли за теб и мисли вечер. Вечер, когато се легне, ти си в неговите мисли като жена, която е далечна и студена. Жена, която не може да има, жена, за която мечтае. Какви са неговите мисли за теб? Че иска да направи бавни крачки към тебе, но като страхлив младеж. Като младеж, който някак си не смее да покаже чувства и емоции, като млад човек, който не е сигурен дали ги изпитва. Какви са неговите мисли за теб? Че ти имаш до себе си стабилен партньор. Партньор, който се грижи за теб, партньор, който те глези, партньор, с който ти е добре, партньор, който има пари и може така да покрива всички твои нужди. Какви са неговите мисли за теб? Той също може да се допитва до таролог, до моя колежка или да гледа таро разклади. Някаква езотерика или те вижда тебе като магиосница. Взимайте това, което е ваше, защото знаете, че таро карти имат много значения. И тази карта, както показва, че неговите мисли за теб са, че си тайна, че си скрита, че си магиосница, че си жена, която така има много сила в нея, неразгадана и непоказана, и така като магнит си. В същото време тази карта може и да показва, че той като теб гледа таро разклади или е направил таро разклад относно вашата ситуация в момента. Разклада не е определено за двойки, които са разделени или са заедно. Това е за всеки един, който го гледа. Също така тази карта може да показва, че вашите отношения са скрити и тайни, вашите отношения не са явни, те не са показани пред обществото и това може да е причината да си ти, защото таро показва, че до теб има стабилен партньор. До теб има мъж, който те гледа. И този мъж е човек, който носи отговорност и който ти показва с действията си колко си важна и значима за него.